Уважаеми съграждани, скъпи приятели, изпращаме една година, която можем да оценим като плодотворна. Мисля, че това, което ние с моите колеги от областна администрация се опитахме да направим за развитието на Благоевградска област, беше в рамките на предначертаното. Разбира се, даваме сметка, че вероятно има и неща, които сме пропуснали, а други не сме направили достатъчно добре. Въпреки това, аз искам да изкажа благодарност на всички онези, които помогнаха да се реализират проектите в сферата на инфраструктурата, в сферата на административното обслужване на гражданите и на бизнеса, във всички отрасли, в които държавата има отношение. Надявам се, че през следващата година, която ще бъде първа за България в рамките на Европейския съюз, ние ще увеличим своите възможности и ангажименти, за да можем да подпомагаме живота на хората да става по-добър, а българския бизнес да работи по-добре и по-успешно. Желая през новата година много здраве, повече спокойствие, повече усмивки. Весела Коледа и честита Нова година!